Добър вечер! Вие сте с предаването Света на чудесата. Аз съм пастор Васил Петров и предаваме на живо от Габрово. Бог да благослови всичките ни зрители, всички, които ежедневно проверяват това, което казваме, говорим, изследват нещата ни в интернет. Надяваме се, че сме за благословение, защото всичко, което се опитвам да говоря и да слагам с все библейски тематики, нямам голям интерес към този свят, въпреки че следя Обама, Туилно и какво прави насам натам и някои други такива лидери, защото трябва да знаем как върви световното движение, но от друга страна по-ме интересува как се изпълняват времената и къде отиваме ние и в каква посока. Трябва да кажа нещо оптимистично, защото то друго няма какво да се каже по принцип. Хубаво е да се говори малко по-положително, по-песимистично, не песимистично, а оптимистично. Песимизъм доста в България, исках да кажа. Песимизъм доста, развалина доста, тока ще повишават и разни други такива. На бабите пенсиите, да ги спрат, не ги спряха, ама па ще ги спрат и някакви такива, нали? Играят си, банки затварят, тюлно и си викам доколко ние можем да издържиме психически на всичките тези натоварвания. Идва зимата, всичко нагоре. Психически тормоз. И всеки си търси своето си и така нататък. В целият този кошмар, защо го казвам? Нали? За да аз не казвам нищо ново, нещо, което ни заобикаля. Стана студено, има смисъл за какво се оплакваме. Много са нещата, които не изглеждат добре, но искам да ви насърча, точно в обратното, че независимо от времената, независимо дали навънка е топло студено, независимо от това дали някой води война или не, дали се местят планетите или не, какво се случва, няма никакво значение, защото Исус Христос е същият, както вчера, така днес, така ще бъде и завинаги. Това слово си е наистина стълб на вяра, в който може да се подпреш винаги. В смисъл, Исус Христос е непоклатим. При Него няма промяна в това, което върши, това, което прави, това, което е обещал, силен е да го направи, може да го направи и изцяло можеш да се облегнеш на Него и да се довериш на Него. Единственото нещо, което днес може да направи хората силни, това е знанието в Божието Слово, последователността да следват Бог, да го хвалят с цялото си сърце, да го прославят като Бог. Не само това, да се научат как да бъдат близки с Него, как да слушат Божия глас, как наистина да отдават слава на Бога, така че жертвата им на хвала да бъде приета, как да бъдат активни, действащи християни, които никога не отпадат духом. Като казвам никога, означава, че
много трудно нещо може да ги разколебае. Много трудно нещо може да събори вярата им. Това е нивото, на което трябва всички християни да бъдат, защото във времената, които живееме, те няма да станат по-положителни, пък и да станат по-положителни, хората не стават. То не зависи от времето и от другите обстоятелства, зависи от твоето нещо, което носиш в сърцето си. За това ще говоря и тази вечер, за Бог, който изпитва нашите сърца. Защо му е на Бог да не изпитва сърцата, след като ги знае? Да задам аз такъв въпрос. Защо Бог трябва да ме изпитва, след като ме знае? Примерно, ако знае Бог, че се проваля, защо ще ме изпитва? Или ако знае Бог колко съм, нали, някой ще каже, не знае ли пък Бог къде съм, на какво ниво съм, че да ме изпитва? Нали? Ами, той в училището е така. Като те знаят, нали, на какво ниво си, защо те изпитват? В смисъл, хората знаят горе-долу кой на какво ниво е, обаче изпитват всички, за да покажат знания. Изпита е предизвикателство. Това винаги стои пред тебе. Всички, които са учили някога, учат или ще учат за бъдеще, трябва да знаят и знаят, че изпитът, откак сме се родили, не винаги имаме изпити, някакви. Всяко нещо в живота ни е изпитание, а изпитите, които са директни, започват в училище. В детската градина, в детската ясла, изпит за всичко. Изпит за поведението ти, изпит за знанията ти, изпит как вървиш напред и ако стигнеш първо ниво да можеш да минеш първи клас, минаваш втори. Нали, после трети, четвърти, някой като забуксува, минава четвърти няколко пъти и после се качва на пети. Нали? Това е друга тема. В зависимост от желанието на човек да се труди. Нали, не бих казал, че до такава степен хората са различни, че един прекалено много знае, другия нищо. Не, едните просто учат, другите не и така е. В един момент обаче, когато знаеш, че има изпит, аз съм си мислил това в училище, примерно, знаеш дали ще изпитат или не, един учи, друг не, един се скатава, друг не, няма да ме изпитат, тюлно и избягваш нещата обаче, като ти кажа, че има контролно. И понеже то е за всички, ти трябва да пишеш и трябва да се подготвяш. И знаеш преди изпит как се чувства човек. Има малко така, как да кажа, малко адреналин и малко човек се чувства, трябва да се подготвя, трябва всичко да бъде наред и човек се амбицира. Амбицира се да направи това и онова. Най-доброто, което може. И когато дойде изпита, разбира се, трябва да покаже знанията, каквото си научил, какъвто е предмета и после биваш оценяван. Когато говорим за духовните изпити, те са нещо подобно, не чак така, но можем да ги сравним с тези. И причината е тази, че Бог изпитва сърцата ни. Бог, който е Господ, който ги е създал, всъщност той изпитва сърцата ни. В Библията ще говори доста за това, но иска да говоря за тази тема, защото изпитването на сърцето е важно нещо. Това е тестване от време на време. В смисъл, нали, знаеш, че плътското сърце бие, обаче един път годината е хубаво направиш на кардиограма да видиш как бие. Вземе да прескача, нали, тоновете, не е добре. И викаш, какво стана? Кардиограмата добра ли е, не е ли? Нали? Ти не знаеш вътре какво се случва, но вече много е важно как бие сърцето. Сега за Бог е много важно как бие сърцето за Него. Не се сеща, духовното сърце има прави, не плътското, а духовното сърце. Как бие моето сърце и вашето за Него? Сега вече почва да става интересно. До тук бяхме песимисти. Дъжд и уни, нали? Обаче сега да видим какво ще стане. Сега да видим ние като християни нашата кардиограма каква е. Да пусне ли сега машината да видим кардиограмата на всеки един каква е? Някой може да изправя лентата, нали? Това вече е опасно.
а друг, нали, прескача от време на време, а някой може да си бие равномерно. Сиреч, до каква степен нашето сърце гори за Бога, до каква степен нашето сърце работи за Бога, то трябва да бъде също тествано, също трябва да бъде изпитано, за да ние да сме спокойни, да знаем какво е нашето духовно състояние, а Бог изпитва сърцата ни поради други цели. Сега ще го четеме директно в Божието Слово. И така, в Първо Солунче, 2 глава, от 1 до 7 стих се казва така: защото сами вие знаете, братя, казва апостола, че нашия достъп при вас не беше напразно. Но като бяхме от по-напред пострадали и бяхме опозорени в Филипи, както знаете, удързостихме се в нашия Бог да ви проповядваме Божието благовестие сред голяма борба. В смисъл, след като са пострадали в Филипи, те казват, ние се удързостихме, събрахме сили, смелост, да дойдем да проповядваме Божието Слово и на вас сред голяма борба. Сега, то е лесно, когато проповядваш, нали, в свобода, но когато проповядваш голяма борба, нещата са други. Да речем, че 90% от пасторите в България не знаят какво е да проповядваш в голяма борба. Те са проповядвали в голяма свобода и имат духовни битки, бих казал, които даже не са духовни битки, ами си ги правят сами понякога. Това е друга тема. И в един момент много малко са пасторите, които знаят, понеже са били преди 90-та година и знаят какво е да бъдеш третиран и да гонен и да знаят какво е да проповядваш, когато си под натиск, когато не ти е позволено да правиш това и когато си в борба. Така че може да разбереш апостол Павел как говори, когато минеш през това, но когато не си минал, няма как да знаеш точно за какво говори, само думи. Той казва, че са удързостили, в смисъл са брали с сили и отново са отишли да проповядат благовестието и на тях, сред големи скърби и борби. И продължава, защото в нашето увещание, когато ви учихме, когато ви увещавахме, не е имало самоизмама, нито нечисто подбуждане, в смисъл нечист мотив. Да проповядваш на някой под нечист мотив. Дали днес има такива хора? Кой да ти каже? Не знам. Той, поне апостола, казва, че нашето говорене, когато ние говорихме, нямахме нечисти мотиви. Значи мотивите ни бяха проповядване на шоуто. Не да организираме нещо, не да направим нещо, да пишем тук църквата в Филипи, тук Колосяни, Коринтяни, Тюни и да кажем вече на карта, начертаем карта така, вече виж къде стигнахме тук. Г7, Г8 и тук прозорец 33, прозорец 44. Аз като ги гледам сега как е модерно да отварят прозорци и да затварят, направо затворичи ми духа. Нали? Малко така, нали, те чули от правителството, че и те имат прозорци и в Библията вече почнаха прозорци да отварят. Нали, имаме прозорец отворен, да не знам къде си. Не знам аз какви прозорци имате, но няма никакви прозорци за отваряне. Тук се казва, че той няма изграждане на някаква система или някакви насоченост да прави някаква негова организация. Той каза, нямахме в желанието си да проповядваме благовестието, нямахме лош мотив. Нямахме нечисти мотиви и не сме го правили по този начин. Нямаше нечисто подбуждане, нито е било с лукавщина, но като сме били одобрени от Бога, забележете, не от човеците, от Бога. Мен много днес като че ли за първи път го видях това слово по този начин. В смисъл, аз съм го чел 100 пъти, 1000 пъти съм минал през това слово, но съм чел за други неща, в друга насока и така нататък. Обаче, сега, когато го погледнах и като го видях това изречение, погледни, нали, не с измама, самоизмама, не и самоизмама. Тук се казва, не е имало самоизмама. Не сме се мамили себе си да проповядваме под нечисти мотиви. Защото всеки, който проповядва с нечист мотив, той лъже себе си. Той, какво ще излъжеш хората, те утре ще оставят така или иначе. В смисъл,
лъжливия мотив е самоизмама. Той казва, ние не сме го правили така, нито е било с лукавщина, не е било измамно проповядване на благовестието от сърце. Но като сме били одобрени от Бога, одобрен от Бога означава нещо... Сега трябва да се запитаме ние дали сме одобрени от Бога да проповядваме. Кой е одобрен от Бога да проповядва? Нали се сещате, че ако хората знаят, че някой е одобрен от Бога да проповядва, те ще го следват. Те следват някой, който е одобрен от Бога да проповядва. И когато се знае, че някой е одобрен от Бога, хората имат респект от него. Сега той казва, ние не сме чакали одобрението на хора, те да ни одобрят и да кажат, евала, гласуваме за вас, защото изглеждате като апостоли. Имате си всичко уши, очи на апостоли. Като ви гледам, не знам как изглежда апостол, как трябва да изглежда с брада и как да изглежда апостол, не знам. Но, когато е ставало въпрос за тяхното избиране, за тяхната служба и работа, не е имало одобрението на хора да гласуват. Днес в повечето деноминации и организации, бих казал, наложено от правителството, разбира се, нормално, защото правителството вече се намеси в църквата, нещо, което няма право, но намесвайки се в църквата по един или друг начин, карат църквата да измени на това, което Библията казва за правилно, и те го правят да е неправилно. Сега всички трябва да се съобразят и да сложат устави и укази, нещо, което Бог не е наредил в Библията. Бог избира в Библията хората и им утвърждава сърцата и след това ги праща да правят нещо, да проповядват, да изцеляват и да правят нещо друго. Обаче сега модела на християнството от 90-та година насам не е такъв. Особено в България погледът ми е широк. В Европа не мога да кажа за навсякъде дали е така, но в повечето случаи да. Но в България порочният начин на избиране на някой водач е чрез гласуване, партия. И когато се събере някакво народно събрание или църковно събрание, и те избират кой да бъде пастора. Това могат да го направят в църквата. Това не е Божия начин и това ще бъде одобрение от хора. Примерно 15 души казват на 5, ние гласувахме повече, ние сме си избрали някой си, той да ни бъде водач, защото ни харесва. Знаете ли как хората си избират водачи? Аз поне съм тръгнал така да си разказвам някои така важни неща, да разберете. Водачи, просто за сравнение, да имате база на сравнение, да не ходите като конска паци, нали? База на сравнение. Защото това, което ще говоря после е важно, затова ги подреждам така леко нещата, колкото мога, колко бързам да ги сложа, дори не говоря подробности. Така че картината е такава, нали, за да се избере някой, гласуват хора. Тези хора как ще изберат някой? Ами разбира се, ако им харесва как говори. Ако той говори това, което те искат, ласкателни думи и тилнои, ако говори по тяхното сърце, ако може да намести нещата, те му харесват и казват, той е човек. А той човек, ако пък говори пък Божието Слово, то е както изобличително, ако вземе пък ги изобличи и нещо друго, ще кажа, той не става, сега ще го уволним. И в един момент нямаме Бог, служител, църква, а имаме църква, служител, пък Бог го няма никакъв. И това е положението в цяла България. И как очаквате една такава църква да чуе от Бога да се моли, примерно? Заедно. Абсурд. Как може да мислите, че една такава църква някога в вековете, дори не годините, а вековете ще озрее да разбере, че е едно тяло, а не са отделни класове? Как цялото това общество от църкви, да речеме, аз не говоря за една църква, за някаква църква, аз говоря за тялото Христово. Прямо конгрешани, 50-ни, католиците, не знам какви, всякакви такива. Църква, всеки вярва в Христос, изповядва Христос. Как цялото това общество ще застане в единството на вярата
и ще издигне Христос. Аз знам как, обаче това не е приятно да го слушаш. Единственият начин да се случи това е, когато настане гонение. Когато настане гонение, всички стават едно. И вече спира да ги интересува кой каква доктрина има, кой въобще какво става. Даже на съботяните и съботата им отнемат. Тя готови се и съботата зафърлят, само да останат християни. Казваме, в гонение нещата са други. Никой не пита никого какъв е, а само има ревност за Господа. Молитва, рев пред Бога, страх понякога от бъдещето. И така. Сега, след като ги знаете тия неща, вече може да чуете защо апостол Павел каза важни думи, които трябва да ги запомните, защото това е нещо, което апостола казва и повтаря надолу. Той казва, но като сме били одобрени от Бога, да ни се повери делото на благовестието. Значи Бог им е поверил делото, службата на благовестието, след като са били одобрени от Бога. Значи какво прави Бог? Изпитва хората, за да им даде някаква работа и да ги пусне да работят. Нали така? Изпитва работниците си преди да ги прати да работят. Това е което четеме тук. И той казва, след като бяхме одобрени, ни се повери делото на благовестието. Така говорим, не като да угаждаме на човеци, а на Бога, който изпитва сърцата ни. Нали? Така говорим. Как ми се ще всички проповедници така да говорят, не да угаждат на хората, а така да говорят, както казва апостола, така говорихме и такива бяха думите ни, не като да угаждаме на хора, а всичко, което казвахме, беше от Бога, който изпитва сърцата ни. Да угаждахме на Бога. Сега тук са две различни неща, да угаждаш на човеци и на Бога. Сещате ли се сега къде е дилемата за разцепление? Разцепване, разделяне на тялото Христово. Ами, ако има едни, които говорят, примерно, говорят като апостол Павел, без да угаждат на човеци, а угаждат на Бога, представете си какво ще се случи, нали, какво слушат хората, и тази другата ниша, която е от дявола, хора пък, които ласкаят хората и им говорят, угаждат на човеци, и въобще не им пука за Бога, угаждат на човеци само и само да имат аудитория. И сега изведнъж има двете възможности. Аз, примерно, като слушател и като някой бъдещ изпълнител, или искам да бъда някъде и казвам коя църква е правилната и почвам да търся правилното място или да слушам правилното слово. И колко от вас знаят, че изобличението не винаги се разбира от първия път. В смисъл, ако Бог е казал нещо в словото си, което не е по твоя вкус, не угажда на теб, нещо, което направо те жегва, нещо, с което трябва да се бориш, в един момент това се казва, се прочита от Божието Слово, обаче ти не... Сега това за мен ли го каза този да говори, майче за мен точно го каза. Сигурно го каза за мен той, защото сигурно мен е фокусирал тази седмица и само за мен си е мислил, сега за мен го каза. И го каза за мен, за да мога аз да бъда, да се чувствам зле. И по този начин хората си викат, я чакай да намерим някой друг. И слушат някой друг, пък той е ласкателя, пък мед му пада от устата. Ма колко ви обича Бог. Ама той Бог направо се раздаде за вас. Той ви е дал всичко. Само да кажете ета и всичко се случва. Само да се помолите, само устата ще отворите и веднага всичко ще ви дойде. Богатства, пари, всичко, къщи. Само поръчай и Бог веднага ти го дава. Само малко вяра да имаш, колко цена по зърно. И направо планината ще дойде върху тебе. Направо и почва прекарат глупости след глупости. И като вземат да говорят простоти, и хората им харесва. Те обичат тия неща. Те обичат да са успешни в мечтите си. Те обичат да виждат мечтите си, някой да им ги казва. А те са сладкодумци. Искате ли това? Искате ли онова?
Можете да имате това. Само кажете 2 думи. Само се съберете, 2 и 3, каквото и да поискат от деца, каквото и да ще им бъде. И той, и той, и те горките, заблудените. Добре. И почват. И жалко е за хората. То е смешно, ама е грозно. И жалко. Хората почват да мечтаят, да търсят. И то никога не идва това нещо. Защо? Извън стават излъгани, минават 10 години. Те му казват, да 10 години ни лагат. Какво станат? Що не такова? Той няма страшно, още 10 ще минат. Време за Бога 1 година като 1 ден, не се притесняй. Един като 1000 години, и те пак ще сбъркат, тя и пак напред. В смисъл, има такива, дето ги връткат цял живот и те въобще не отцепат горките хора. Обаче проблема не е само в говорителите, а проблема е и в слушателите. Защото на друго място казва, внимавай какво слушаш. Внимавай какво слушаш. Защо? Защото ако не внимаваш какво слушаш, ще започнеш да обичаш ласкателствата, а те ще те доведат точно в тази графа от хора, които слушат всичко, което им е потребно и което им е хубаво. Обаче като стане въпрос за това да чуеш истината, която наистина може да те направи свободен, изведнъж тя почва да не ти харесва и започва да те отвращава, защото пътя силно желае обратното, което иска духът. Това шоу знаете ли го? Знаете го. И понеже ако моята път е първата, която среща Словото, тя ще се съпротиви, тя ще каже, стига вече бе! А духът ще каже, гледай си работата, То да не стане раб, някой да го изкара после. И така, защото той малко така звучи, нали? Защото плътта вика, стига бе, а душата вика, няма и така нататък. И те са 2 различни неща. Едното не може с другото. Или си духовен, или плътски. И за това апостолът казва, защото, както знаете, ние никога не сме употребили ласкателни думи. Никога не сме употребили ласкателни думи или прикрито сребролюбие. Да си скрит тарикат. Никога. И той казва, Бог е свидетел на това. Нито сме търсили слава от човеци, било от вас или от някои други. Ако и да сме могли да притежаваме власт като Христови апостоли над вас. Ако и да сме могли да се направиме на такива, на великите апостоли и да имаме този авторитет. Но сме били нежни посред вас, като доилка, която се грижи за децата си. Такива сме били. И сега, нали, вече усещаш разликата. Това, което исках да кажа във всички тия, това, което чета, е, че Бог изпитал е сърцата на апостолите, той, не хората, Бог е изпитал сърцата на апостолите и им е поверил, дал им е делото на служение на благовестието. Та се питам, дали всички могат да така да вземат и да участват в делото на благовестието? Да, бих казал, всички християни могат да участват, след като бъдат изпитани. Добре дошли на църква. Ако Бог изпитва апостолите, Бог ще изпита всеки един. Нали така? Изпитите са за всички. И те са хора. Всички ще бъдат изпитани по един или друг начин. Всеки минава през изпитите, за да му се връчи делото на благовестието, което е блаженно дело. В смисъл, това е най-великото нещо на земята е благовестието. Не забравяйте, че Йоан Кръстител проповядваше благовестието. Не забравяйте, че Святия Дух изпълни Исус Христос да проповядва благовестието и той си даде живота за благовестието. Не забравяйте, че апостолите проповядаха благовестието. На всички им се даде тази благодат да проповядват благовестието. Благовестието е сила. Силата на Бог за всичко на тази земя се крие в благовестието. И така, обаче, за да участваш в благовестието, за да можеш да донесеш добър, да бъдеш
добър плод в него, да можеш да допринесеш нещо в благовестието, всичко ще стане чрез изпит на твоята душа. Нека да го видим сега малко така. Първо Петро, 1 глава, от 3 до 13 стих се казва така. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който според голямата си милост ни възроди за жива надежда чрез възкресението на Исус Христос от мъртвите, за наследство нетленно, неоскверняемо и което не повяхва, запазено на небесата за вас, които с Божия сила сте вардени чрез вяра за спасение, готово да се открие в последното време. Нали, той ги приготвя. В което блаженство се радвате, ако и за малко време сега да скърбите, ако е потребно, в разни изпити, изпитания, ако е потребно, ако и за малко време да скърбите сега. С цел. Значи, изпита винаги има цел. Значи, изпита трябва да има цел, иначе не е изпит. Иначе е мъчение. Значи, изпита има цел да достигне нещо в твоя живот. Изпита е хубаво нещо. Значи, винаги, когато си изпитан, след това имаш книжка. Амин? Нещо добре се случва, нали? След като си изпитан, минаваш в следващия клас. След като си издържал изпита, повишен си. Имаш изпит за качване категорията в работата, от 4-та категория ставаш 5-та категория, взимаш повече заплата. И всичко е изпити. Живота ни е пълен с изпити. Така че всеки изпит ти качва нивото на живот. Това е в духовния свят. Колкото повече изпити имаш, толкова повече качваш нивото на това, което правиш. Така че се казва, че изпитите, те имат цел. Целта е изпитване на вашата вяра. Значи, за да стане вярата ти по-голяма, тя идва от слушане на Христовото Слово и от изпитите, които ще дойдат. Защото като си слушал, то после трябва да действаш, нали така? След като си чул Божието Слово, как е, и Бог ще каже, чай сега да това, което си слушал, да те изпитам, да видя дали си разбрал нещо. И идва изпит в живота ти, точно тогава, когато пък най-си мислиш, че никой няма да изпита. Това е като в училище. Нали учиш цяла седмица, един ден викаш няма да науча и те отиш ще дигнат. Няма да питам на всички ви да се е случвало това, защото на мен ми се е случвало много пъти. Викам само днеска няма да уча, всъщност въобще си викам защо да уча днеска няма да уча. И отивам и всички като че ли само мен са набелязали. 3 пъти ми изпитват на ден. Всеки, който ме фане, аз викам забранено е. Повече от 2 пъти не може. Аз не мога да бъда изпитван повече от 3 пъти. Това са против правилата на Априлска гимназия. И тогава обичах така да дискутирам с тях и държах за правата си, но не, те ме изпитваха. Не 3 пъти, по 4 пъти ме изпитваха. Защото много знаех. И така, изпита е с цел винаги. И той ще бъде, за да изпита нашата вяра. Добре, защо Бог изпитва нашата вяра? Защото то е важно не той да каже какво е поведението ни в този момент, а изпитването на нашата вяра ще донесе добро нещо за самите нас. Изпитване на нашата вяра, която е по-скъпоценна от златото. Колко от вас мислите, че имате злато? Не говоря за пръстени и хълки, които носите. Те са елементарни неща. Говоря за злато, килчета. Колко от вас имат по едно-две килчета у вас? Нямате. Купете си от банката. Ма те ги затвориха. Той викаше, банката няма. Добре, нали, няма килчета, няма никой. Взели са ни ги. И когато се сетиш за злато, изведнъж се оказва, че никой даже няма злато като хората. Тук там е по един пръстен и по една халка и някой по един синджир и това е златото, което имате. Нищо. 1000 лева. Не повече. Сега събери всичкото злато на куп. А ние говорим за злато. За много злато. И се казва, че вярата е по-скъпоценна от златото. От богатството. От това да притежаваш много злато. Представи си, имаш 15-20 килчета. Си играеш на домино с тях. Вечер. Пино. И в един момент се казва, че вярата, моята вяра може да бъде тествана и изпитвана. Защо? Защото тя ще бъде
изграждайки вяра в мен Бог, това ще бъде по-скъпоценно от всичкото злато, което мога да имам. Това означава, че богатството, което може да ме направи щастлив, не е по-ценно от вярата, която ще ме направи силен. Сега разбирате защо говоря за изпитване на сърцето? Защото е твърде важно ние да бъдем, не да бягаме от изпит, а да бъдем изпитвани. Това е благословение да бъдем изпитвани от Бог и одобрени. И одобрени, казвам. Не само изпитвани и провалени, а изпитани и одобрени. Защото пък ако не си изпитан, ти значи не си син. Не си дъщеря. Ако няма изпит. Не може. Всички ще бъдем изпитани. Понеже всички сме синове и дъщери. Амин. Ще бъдем изпитани и не само ще бъдем изпитани, но като издържим изпитите, ще качим нивото и ще видите за какво става дума после. И така, то се казва за златото, което то си гине, но пак се изпитва чрез огън да излезе за хвала и слава и почест, като се яви Исус Христос, когото любите, без да сте го видели, в когото като вярвате, без сега да го виждате, радвате се с неизказана и преславна радост, като получавате следствие на вярата си спасение на душите си, което е много ценно. За това спасение претърсиха и следваха пророците, които пророкуваха за благодата, която бе назначена за вас, като издирваха кое или от какво време посочваше Христовия дух, който беше в тях, когато предизвестяваше Христовите страдания и след тях славите. И откри им се. Вижте, изследваха, търсиха и им се откри. Днес, дали е същото? Изследваме, търсиме и ни се открива, или не изследваме, не търсим и нищо ни се открива и си караме, де се вика, кервана си върви и кучетата си лаят и айде, и църквата айде, не? Те колко такива църкви станаха вече? Айде. И кервана си върви. Това не е църква. Съжалявам, че трябва да го кажа, това не е църква. И поне аз не го виждам така, пък Бог ако го вижда така, значи аз съм грешник. Това е нормално. Но това не може да бъде църква. Църквата е нещо съвсем различно. Тук се казва, че те когато търсиха, издирваха, Бог им откриваше неща. Те получиха откровение на това, което търсиха. Днес ми се ще някакси. Знаете, копнея да има служители, които да търсят откровение от Бога. Даже откровение се търси заедно, той не се търси по саме. Изведнъж някой му се бръкнал нещо, сънувал нещо, да вика, вече откровение от Бога получил. Ти просто си спал повече, отколко трябва, момче. Няма такова откровение. Откровение винаги се дава, чети си Библията, от двама и трима. Двама и трима, не един. Един ти не си Моисей. Не един. Ти не си Христос дори. Не един, двама и трима потвърждение. Това означава, че ако аз получавам нещо, трябва още двама-трима там да им се открие, да се събереме, да търсим, да издирваме, да открием и да кажем, това е посоката. Та в България е малко трудна тази работа да се случи. Двама-трима се съберат служители и да търсят посоката, да търсят Бога. Страшна работа, ти казвам. Те така са го затърсили. И такива откровения има, че направо гръм и мълнии. Станеш баща на много народи. И така, откри им се обаче какво? Погледни сега изведнъж какво им се открива. Те търсиха, ровиха и им се откри. Какво? Откри им се, че не за себе си, а за вас служиха. Голямо откровение. Това вече като ти се открие, то не може да се открие на друг. На тях им се откри, че не за себе си, а за вас служиха те. Представяш ли сега ти да си се мъчил толкова години, да служиш, да правиш неща, а то се отнася, всичкото, което правиш, ще се случат нещата за поколение, което ти няма да видиш. Ще кажеш, че аз за какво толкова се бъхтя? Аз като не мога да хапна от плода, аз за какво бъхтя тук цял живот? Аз напъвам, правя тилни и някой после той дет сам аз работил и той, то в България те не е много прието. На хората така много не им харесва. Обаче виж духа как го открива. Духа казва, не за вас вие служите сега,
а служите за тия, които са после. И каза, открием се, че не за себе си, а за вас служиха в това, което сега ви се извести чрез уния, които ви проповядваха благовестие чрез Святия Дух, изпратен от небесата, в които и самите ангели желаят да надникнат. Те къде надничат, нямам идея, но и те надничат. Горките ангели. Затова препашете се чрез числата на вашите помисли, бъдете въздържани, имайте пълна надежда за Богата, която ще ви седе, когато се яви Исус Христос. В смисъл, когато апостолите получават църквата, ми е винаги много интересно, защото винаги има такива детайли за църквата, такива ключови катинари, че трябва по цял ден само да отключиш и да заключиш и така нататък. Всичко е въпрос да пипнеш стратегията защо и какво правят. В Римляни 8 глава апостол Павел продължава дръзко в 18 глава до 28 стих. И изведнъж известява, понеже смятам, той вече смята. В смисъл не на Елка. А той смята, че сегашните временни страдания не заслужават да се сравнят с славата, която има да се открие към нас. Сегашните временни страдания, не става за това време, което е той, се говори. Сегашните временни страдания не бива да ги сравняваме. Те тогава са колели християните, са ги гонили, обесвали, изгаряли, разпъвали на такова, набучвали на кол. Нали? Тогава е било така, по негово време, по времето на апостол Павел. И той казва, сегашните временни страдания не заслужават да се сравнят, с славата, която има да се открие на нас. Това, което ще дойде после. Дори не можем да сравним тия времена с това, което има се случва. За това време ли е говорил апостол Павел? За славата на това време, да. За възможността Божието царство да бъде проповядвано по цялата земя. За това е говорил той. Говорил е, че днес християните ще бъдат свободни, без да го забиват на кол, да дойде на църква. Без да има страха от това, че ще бъде заклан той семейството ми или изгорена цялата къща, той ще може да посети църква и да се помоли Господу да принесе хвалебната си жертва. За тия времена той казва, нашето време заслужава да се сравни с славата, която предстои да се открие нам, да дойде. Ние работихме, нали, той казва, има откровение, ние не работихме за себе си, а за вас, за тия, които са сега. И добре, това малко като Васил Левски, не се сеща. Свобода, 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 обесиха човека и накрая каква свобода, то стана кръците. Същото е. Апостолите, давай напред. И сега църквата, като гледам каква е анемична, анемия, това е да почнеш да губиш кръв. Анемия е когато ти като нямаш кръв, почваш да изтиваш. Това, което се случва с църквата. Губи кръв. Кръвта на Исус Христос не циркулира в тялото Христово така, както трябва да бъде. Защото правилното циркулиране на кръвта ще доведе до думкане на сърцето както трябва. И човек се чувства силен. Тялото Христово ще бъде силно. Църквата е леко анемична. Защо? Наша църква не е такава. Добре? Аз говоря за тялото Христово. В България. По света. Знам пророчествата, откровенията за славна църква без петно и без бръчка, за която идва Исус. Той ще я подготви да бъде такава. За това говоря. Но днес положението не е за идване. По-скоро Бог бави времената, бих чел това слово, за да не погинат мнозинствата. И така, тук казва нещо още по-важно. Защото създанието в усърдие очаква ожида откриването ни като Божии синове. Ще откриеме. Понеже създанието беше подчинено на немощ. Не своеволно, чрез този, който го почини, с надежда, че и самото създание ще се освободи от робството на тлението и ще премине в славната свобода като Божии чада. Ще тървем от този живот. Понеже знаем, че цялото създание съвкупно въздиша и се мъчи до сега.
И не то само, но и ние, които имахме духа в начатък и сами ние въздишаме в себе си и ожидаме осиновяването си, сиреч изкуплението на нашето тяло. Защото с тая надежда ние се спасихме, а надежда, която се вижда изпълнена, не е вече надежда. Защото кой би се надявал на това, което вижда? Но ако се надяваме за това, което не виждаме, тогава с нетърпение го очакваме. Кога очакваш нещо с нетърпение? Когато не си го видял. Когато знаеш, че идва. Не си го видял. А ти като си го видял, то вече няма никаква надежда. Нали? Това е което казва апостола. Така също и духът ни помага в нашата немощ. Слабост. Понеже не знаем да се молим както трябва, то самият дух ходатайства в нашите неизговорими стенания, а той, който изпитва сърцата, забелязвате, изпитва сърцата, знае какъв е умът на духът. Този Бог, нашия Бог, Исус Христос, Святия Дух, този, който изпитва сърцата, нашите сърца, знае какъв е умът на духът. Тогава защо му е да ни изпитва? Аз не това питам в началото. Като знае какъв е умът на духът и като знае въобще на какво дирижер сме, защо ще ме изпитва? С цел вдигане на вярата. Амин? Тогава що хората бягат от изпитания? О, Боже, моля те да не съм в изпитания. Не кажи, слава на Бога, че издържах изпитание в името на Господа. Издържах изпита. Учениците не отиват на училище или към изпит да кажат, о, какъв изпит, не искам изпит. Не. Не, те отиват на изпит, защото знаят, че трябва да бъдат изпитани. И като издържат, казват, издържах изпита. И се радват. И ние какви сме тогава? Ние ще кажем, не искам изпитания. Не искам никакви изпити в живота си. Тогава не си никакъв, като не искаш изпит. Ако бягаш от изпити, значи бягаш от клас. Който бяга от клас, му намалят поведението. Нали така? Слаб 2, единичка, и айде пак от начало. И до кога ще буташ така? Изпит ти трябва. То ти трябва не да бягаш, а ти трябва изпит. Аз не говоря за тормозите на дявола, който ги вкарва в болести, мъки и страдания. Това не са изпити от Бога. Това са демонични болести, които трябва да бъдат изцелени. Исус не дава такива изпити. Не се лъжете. Болестта не е изпитание. Тя не изпитва вашата вяра. Тя ви прави да умирате. И Бог, който е богат с милост, изцелява всяка болест. Изпитът няма за цел да тормози човека и той да се скапе. Някога минах през много изпити в моя живот. Скапах от болести. Не си ял правилно, не си спортувал, не си правил това, не си правил онова, не си правил това, не си правил онова, което ще го кажат лекарите до тук и после почваме духовното. После не си се молил, после не си правил това, после се грешава, после друго, трето, пето, шесто и то се станало. Бил си неангажиран към живота си. И след като станат нещата много зле, тогава почва да се оплакваш. Нали? Това сме хората. Всички сме така. И тия, които почнат да се откъсват от този модел на живот, виждат, че Бог не е такъв, който да наказва хората с болести. Дявол дава болестите. Бог дава изпити, а изпитите са с цел да повдигне вярата ни. Така че Бог ще го направи, има хиляди начини да направи това, ще го видим. Тук се казва, но знаем, че всичко съдейства за добро на тия, които любят Бога, които са призовани според Неговото намерение. Мислите ли, че Бог ще си противоречи постоянно? Изведнъж Бог ти дава болест да те изпита и след това всичкото добро идва от Него. Някой да каже на болестта, че е добро? Вижда ли ви се болестта да е добро? Ми се вижда добро само когато бъде изцелена. Само това е добро. Така че всичкото добро, което се казва е от Бога, означава, че Бог никога не би направил децата му да имат болести. Вие бихте ли се разболяли детето, за да го изпитате дали го обича? Тя му бие на инжекция с цянкали. И той изопни очите детето горгото. Ти ще ма слушаш ли сега или не?
Тук имам противоотрова. Ако ме слушаш, ще живееш. Ако не, представи си. Ти как можеш да си представиш, че Бог ще ти даде смъртоносна болест, за да те изпита? Кой баща ще направи това с детето си? Светски, който... Не? Дори и лошите не го правят. А как Бог, който е добър, който ни обича, който е пратил сина си, Исус Христос, да умре за нашите грехове, който е дал живота си за нас, просто за да изпита сърцето ни, ще почне да ни мъчи, да направи на жестоки мъчения. Ще ни измъчва, ще ни укюрави, ще ни направи на нищо само и само, ние да кажем, да, Господи, обичам те. И да издъхна. 100% това не е Бог. Това е картината, която се случва някой път, когато хората са демонично обладани, не го разбират, не им е проповядвано, не търсят изцеление, не търсят освобождение, просто умират и умират и умират, защото нямат знание, казва Библията. Народът ми погина от липса на знание. Това са Божиите думи. Народът ми погива от липса на знание. И поради тази причина говоря за изпитване на сърцето, защото сърцето, ако ти бъде изпитано, ако то е одобрено, ако Бог сага в твоя живот смислени неща и ти се трудиш на нивата на Бога, нещата ще вървят в друга посока. Няма да говориш глупости и няма да се оплакваш, а ще бъдеш християнин. Амин? С преподигната вяра. Усмивка на лицето. Стабилен, сериозен, здрав. Като войник. 1 Коринтияни 2 глава 10 стих до 16 казва: а на нас Бог откри това чрез духа. Виж как апостолите получават чрез духа откровения. Слава на Бога. Понеже духът издирва всичко. Представете си, това е като скенер. Това е духът е като сърчинг. Всичко обаче, не е само като чичко Google до някъде. Чичко Google знае, ама не всичко. Обаче Святият Дух издирва всичко. Даже и Божиите дълбочини. Там, където трудно се плува. Знаете, надълбоко не ходи всеки. Обаче Святият Дух знае и Божиите дълбочини. Той знае всичко. Защото кой човек знае, що има от човека, освен духът на човека, който е в него? В смисъл, вие не знаете аз сега какво има, освен мене. Аз знам какво има, обаче вие нищо не знаете. И не мога да знаете, ако аз не ви кажа. Интересно, нали? Само ще ме гледат, ако мъкна сега и няма да разберете въобще какво има в мене. Ще кажа, той или е глупав, или нещо. Не. Той човек или е много умен като мълчи, или е пълно куко. Нали? Той е едно от двете. Не мога да разбереш, защото мълчи. Кой знае какво има от човека, освен самия човек, духа на човека, който е в него. Така и никой не знае, що има от Бога, освен Божия дух. Нали? Без Святия Дух ние няма да познаем никога Отец. Никога няма да разберем какво има в Бога. А Святия Дух се дава на кого? На повярвалите. На тези, които са повярвали, тези, които са го приели. Ела, Святи Душе. Затова е важен Святия Дух. Отвърляш Святия Дух, никога няма да познаеш Бога. Ма никога. Няма да разбереш нищо. Може да четеш цяла година Библия. Нищо няма да разбереш. Казва, Святи Душе, ела и ми покажи кой е Отец. И става толкова бързо. Получаваш откровението, което получи и Петър. Какво откровение получи Петър? Да, ти си Христос, син на живият living God, на живия Бог. Исус какво му каза? Петре, Петре, Петре. Не кръв, не път са ти открили това, а това само духът може да ти го каже. Не чрез кръв, не чрез път, нищо пътско не може да те заведе от това да го кажеш това нещо. Дай се чу направо как го каза. Обаче го каза. Това е верното, което каза. Това е основата. Това е всичко. Не. И тия откровения идват от духа на Бога. Те идват в моето и твоето сърце. Затова казвам, че хората трябва да бъдат и предизвикани от Бог, за да повярват. За да дойде вяра в тях, трябва да дойде Святия Дух. И не казваме хората, приемете Святия Дух. Защо? Защото ще познаете Бог.
Без Святия Дух ще бъдете зрители до едно известно време и си отидете. Но приемете ли Святия Дух, завинаги оставате. Не заради обстановката, не заради хората, не заради говорителя доли, не заради никой друг, заради Бога оставате, заради Святия Дух. И повечето хора ще отиват от църква, защото не са кръстени в Святия Дух. Трябва да бъдат всички кръстени в Святия Дух на Бога. Святият Дух на Бога, личността на Бога, трябва да дойде в сърцето ти, за да изпитва сърцето ти и да говори в сърцето ти и да казва какво има в Бога, да дава откровение на твоя духовен човек. Защото само Святият Дух знае какво има в Бога. А ние получаваме не духа на света, защото ако нямаш духа на Бога, получаваш другия дух. А другия дух веднага те клати към дискотеката. То вече това не е дискотека, това е чалготека. Дискотеката беше тум-тум-тум, тум-тум-тум-тум, тудум-тум, тум-дум-тум-тум. Някакви такива. Рокотеката е друго. Въобще откачена работа. Но ние не получаваме духа на света, но духа, който е от Бога. За да познаем това, което Бог е благоволил да ни подари. Което и възвестяваме не с думи научени от човешка мъдрост, но с думи научени от духа. Айде да видим сега какво ви говори духа. Когато говоря за училище, ще кажа държавно, ДПО имам предвид, държавно динамично практично обучение. Държавно не мога да бъде никога, защото няма как да стане държавно, но е интернационално. Когато говоря за училището на служение Васил Петров, имам в предвид, нали, който не знае за него, мога да видя нашия уебсайт. Когато говоря за това училище, то е направено точно в този стил. В смисъл, работи така, че хората да бъдат вдъхновени чрез Божието Слово и молитва, а не научени само на знание. Целта на моето училище е хората да бъдат вдъхновени и да бъдат научени от духа. Затова аз ги изпитвам преди да съм им предал урока. Някой ще каже, ти си направо не знам какво да кажа. Не да казва нищо. Нищо не да казва, направо може да се запишеш за училището и ще видиш какво става. Ще растеш с години, това, което ще научиш за години, ще го научиш за няколко месеца. Духът е този, който дава живот. Духът оживотворява думите на Бог в тебе, когато ти започнеш да търсиш. Който търси, намира, който хлопа му се отваря, който чука, той ще му бъде отворено. Всеки, който търси, намира. Не можеш да знаеш какво има в Бога, ако аз ти го кажа просто е така. Аз мога да потвърдя това, което вече ти си намерил чрез Святия Дух. А в моето училище записват такива, все, които са кръстени в Святия Дух, защото динамика без Святия Дух си е направо мъртвило. Динамика има само в хората, които имат Святия Дух. Всички други са анемични. Без Святия Дух те гони анемията, направо смъртта. Това е което е. Няма живот в хора. Духовен живот има предвид. Няма живот без Христа. Няма живот без Святия Дух. Няма духовност. Няма духовен живот. И за него говоря, а не за плътта. Който е духовен ме разбира, който е плътски, няма да ме разбере до века и до века. Амин. И така. Така никой не знае какво има в Бога, освен Бог. Божия дух. А ние получаваме не духа на света, който е от Бога, за да познаем това, което Бог е благоволил да ни подари, което и възвестяваме не с думи научени от човешка мъдрост, но с думи научени от духа, като поясняваме духовни неща на духовни човеци. Какво правиме? Това, което казах за училището. Пояснявам духовни неща на духовни човеци. Те, ако не са духовни, аз на какво да ги уча? На какво да ги уча? Но естественият човек не побира това, което е от Божия дух. Как да го побере? Къде? Защото за него е глупост. Представи си. Бог казва слово и то за него е глупост. Чакай. Тук се говори за естествения човек. Естественият човек не побира това, което идва от Божия дух. Естествени християни
Как ще разберат какво има в Бога? Да, ако не станеш свръхестествен, няма как да станеш, освен чрез Святия Дух. Ако не ти е даден Святия Дух. Защото за него е глупост, а не може да го разбере, понеже то се изпитва духовно. Духовно. Как се изпитва? Как ще ви изпитва Бог? Духовно. Няма да ви дава болести. Ще ви изпитва духовно. Изпитът на Бога на сърцето е духовно. Това няма да измъчи плътта ви да направи на нищо, само защото иска да ви изпита духовно. Бог не изпитва плътта, Бог изпитва духа. И това го научете, хора, защото ми е писнало да слушам глупости по всякакви сайтчета, форумчета и разни. Аз дори вече не ги чета, не ги гледам, защото прекалено ниско поведение. Съжалявам, просто хора от голямото си мъдруване накрая казват големи глупости. Така са навързали Библията, че са си навързали умовете, че накрая те не знаят какво говорят. Бъдете сигурни. Това е пълна просотия. Това не става така. Тук това не се учи. Това се дава в духа. И духовните човеци могат да бъдат изпитани от Бог само духовно. Не плътски. Духовният човек изпитва всичко, а него никой не го изпитва. Защото кой е познал ума на Господа, за да може да го научи? И ние имаме у Христов. Кой е познал ума на Господа от всички християни? Кой? Никой. За да може да го научи. Познах, вика аз Господа, от Господ всичко би е ясно, значи научил съм всичко от мотамо. Кой? Кажете ми, кой на тази земя е голямата работа? Никой. Абсолютно никой. Така че в България не е Бенихин, ако ще да дойде и дядо му се тая. Бъдете сигурни. Аз не знам дядо му кой е, но и сигурно и той ще е Хин. Но не е Аналгин, Хинин, нали? Аз с думите обичам да си играя, така малко ги разпилявам, но който ще да дойде, не се подигра, който ще да дойде, значи Бенихин, ако ще да дойде Валдес или някой друг, няма значение кой ще дойде, който и да дойде, се тая. Няма да оправи нещата и не може да познае ума на Господа. Винаги ще има една дълбочина, в която само Святия Дух може да ходи, защото Святия Дух знае какво има в Бога. И тогава, какво искам аз от Бога? Господи, дай ми Святия Дух. Добре, Бог ще ми даде Святия Дух. Изпълни ме със сила отгоре. Бог ще ми изпълни със сила отгоре. И ще кажа, да видя колко мога да издържиш, трябва да те изпитам. И ще почне Бог да ме изпитва духовно, за да знае какво да прави с мен. И тогава аз трябва да се радвам, когато съм в изпитание, така казва апостола. Радвайте се, когато сте в изпитание, защото това ще преповдигне вярата ви. Галатяни 6.4 казва: но всеки нека да изпитва своята работа и тогава ще може да се хвали само със себе си, а не с другите. Всеки може да изпитва единствено и само своята работа, не да изпитва другите, а своята работа, за да може, като каже нещо, направихме това, направих, да се хвали с това, което той е направил, а не с това, какво са направили, нали, другите. Първо Солунци, 5 глава, 12 стих се казва така до 28. И моля ви, братя, да признавате тия, които се трудят между вас, като ваши настойници в Господа и ваши увещатели, да ги почитате твърде много с любов заради делото им. Живейте мирно помежду си. Моля ви още, братя, увещавайте безчинните, насърчавайте малодушните, поддържайте слабите, бъдете търпеливи към всички. Внимавайте никой да не връща никому зло за зло. Но всякога търсете доброто един за друг и за всичките. Търсете доброто. Винаги се радвайте. Християни, винаги се радвайте. Ако не се радвате, ще съблазните хората. Каква е християни, като не се радват? Аз съм християнин. И като си християнин, малко ще зарадвай тогава. Хайде, християни, позарадвайте се малко. Все пак не са ви потънали гемиите. Христос не е умрял, а е възкръснал. Само като се сетиш за това, малко радост трябва да навлезе в твоето сърце. Така някак си трябва да ти трепне нещо. Тръпки. Някои 50 не ги побият тръпки. Други космите им се изправят. Трети нещо друго му става, но важно е, когато
се случва нещо, случва в сърцето на човек. Тук се казва, винаги се радвайте. Непрестанно се молете. За всичко благодарете. Само такива християни срещам. Защото това е Божията воля за вас в Христа Исуса. А само такива срещам. Все едни благодарни като дойдат, пъшкат вече от благодарност. Направо супер ден имах слава на Бога, велики Господ. Само това чувам през цялото време, когато срещам християни. Когато си християнин, би трябвало да има нещо в тебе, ако денят ти е минал християнски. Нали си християнин? Християнин звучи гордо, обаче животът ти на християнин как звучи? Живота на християнин трябва да е християнски. Амин? Просто е. А като живееш християнски живот, то не може да е пълен само с мъка, отчаяние и зло. Ако минаваш през изпити и други, то е временно някакви. Но трябва да има радост, молитва, трябва да има благодарност към Бога. Трябва нещо да се случва хубаво в този живот за тебе. То няма да е физическо, то ще е духовно преживяване с Бога, някаква радост в сърцето. Нещо трябва да изпълва сърцето ти с радост. Това е християнин. Затова казва, винаги се радите, престанно се молете, благодарете, защото това е Божията воля за вас в Христа Исуса. Неговата воля. Бог казва, това е моята воля, те да се радват. Волята ми е тези хора се изпълнят с радост и да имат мир в сърцето си, да са благодарни, да каквото поискат молитва, да им го давам така, да им е хубаво и така нататък. Това означава, че това е добро. Пророчества не презирайте. Всичко изпитвайте, дръжте доброто, защото има и глупости, нали? Въздържайте се от всякакво зло. А сам Бог на мира ще ви освети напълно и да се запазят непокътнати духът, душата и тялото ви без порок до пришествие на нашия Господ Исус Христос. Защото някой вика, аз душата ми е такова, обаче нали, аз съм в пост, вика, аз постя вика с кафе и цигара. Аз тия постажи не ги разбирам. Обаче вика, аз вика, карам от 3 дена, вика, само на кафе и цигари, вика. Иначе вика, постя, вика, не можеш да съблазни с нищо. Сериозно, това не си го измислям. Това го казват някои, които казват, че са християни. Християни и постят с кафе и цигари. Направо без порок са до края на живота си. Тук пише, дано се запазят, а тук направо говорим за освобождаване. Ти не трябва да почнеш да бъдеш освободен първо. Ти трябва да се освободиш от пороците. Това са пороци. Пише, дано се запазите без порок в дух, душа и тяло. Душата ви да няма порок. Духът ви да няма порок. Тялото да няма порок. Нищо. Без пороци. До идването на Христос. Така трябва да изгладим нещата. Амин. Хубаво е да бъдем така. Тясната порта, не забравяйте, че широката е отиваш към дряно. А сам Бог на мира да ви освети напълно и така нататък. Верен е оня, който ви призовава и ще върши това. Вижте, продължава бъдеще време. Той е верен и продължава да бъде верен. Това е когато си мисля за Бог. Аз съм спокоен. Та само да си помисля за Бог и ставам веднага спокоен. Съсетя за нещо друго и се изнервям. Обаче като е за Бог и става спокоен. Защо? Защото Бог е верен и продължава да бъде верен. При него няма промяна. Той е просто баща. Той е силен. Той е мощен. Той казва и то се случва и той там е и всичко е спокойствие. Всичко е сигурно при него. Докато хората няма нищо сигурно. Днес казват, после ще дойда, няма да дойда. Няма да дойда, ще дойда. И то обърка на работа. Трябва вече не знаеш кой кога идва и кой кога не идва. Нищо не мога да разбереш. Нали? Все си под напрежение. Един вика, ще ти дам нещо, той пък не ти го дал. Другия вика, пък няма да ти дам нищо, пък ти даде и се обърка на работа. Хората. Обаче Бог не е така. Бог е верен, той като каже нещо и го е направил. И ти си спокоен за това. Сега всички, ако правим това, което Бог прави, всички са спокойни. Като кажа ще дойда, значи ще дойда. Като кажа няма да дойда, значи няма да дойда. Като кажа ще ти дам 5 лева, ще ги дам. Като кажа няма да ти дам 10 лева, няма да ти дам 10 лева. И толкова.
Ма няма, ще ми даде. Няма ти дам, аз вече ти кажа, че няма ти дам и край. И поне си сигурен, че няма ти дам. И някой ще каже, то пак пише, по-блажено е да даваш, колкото да взимаш. Ми давай тогава. Имам банкови сметки. Покъсах се, се шегувам и някой ще каже, гледа за първи път, ще каже, това шегува ли се сега, сериозно ли говори, не мога да ме разбере, нали? Ми гледай още 100 предавания назад и ще разбереш. Трябва малко да мога познаеш така, да не може от първия път. От пръв поглед любов няма да се казва. От пръв поглед. Само Стефчо Делон нашия има пръв поглед, вика Стефан Делон, нали, Стефан Данаилов, искаме предвид. Той вика на една, вика, ти влюбва ли са от пръв поглед? И тя вика, никога. Ми погледи, ме вика още веднъж тогава. И аз това ви казвам, нали, ако не сте ме харесали от първия път, погледнете още едно видео и може би ще ви хареса. И така, аз пък къде се пресещам тия стари шлагери. Поздравете всички братя с свята целувка. Заклевам ви в Господа да се прочете това послание на всички святи братя. Благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с вас. Амин. Но аз не свършвам тук, само апостола. Аз имам още един стих и след това се моля. В Откровение на Йоанна се казва така, втората глава, много сериозно. Който има ухо, не знам защо е само ухо, а не уши, но поне едно да имаш да чуеш. Който има ухо, нека слуша, що говори Духът към църквите. На тогова, който победи, ще дам от скритата манна, ще му дам и бяло камъче, и на камъчето ново име написано, което никой не познава, освен оня, който го получава. Така казва Бог. До ангела на Тиатирската църква пиши. Това казва Божият син. Когато го казва Божият син, забележете как се обяснява веднага. Това го казва Божият син, Христос, който има очи като огнен пламък и чието нозе приличат на лъскава мед. Зная твоите дела и любовта, вярата, служението и търпението ти. Значи, Исус знае за това за църквата, изпитал го е, видял е, добре е. И че последните дела са по-много от първите. В смисъл, това е супер църква. Тя дори не е като това, което виждам днес. Това е апгрейдвана църква, велика църква. Погледнете само. Исус казва, зная делата ти, зная любовта ти. Аз днеска не виждам много любов, но има тук теме. Любовта ти, това означава, че той казва, видях любовта ти, значи църквата се изпълни с любов. Видях вярата ти, вяра мести планини, вяра, като говорим за вяра, дълбока тема. Служението, търпението ти, видях го това, има го. И че твоите последни дела са много по-големи от първите. В смисъл, тя е действаща църква. Работи, прави всичко както трябва. И пак има нещо против нея. И казва, имам против тебе, че търпиш жената Езавел. Значи тази църква е мощна, силна, любяща, обича, всичко е както трябва, но казва, търпиш жената Изавел, която нарича себе си пророчица и която учи и прилъгва моите слуги да бустват и да ядат идоложертвено. Изавел прилъгва Божиите служители и ги карали да буства. Говори се духовно, да няма тръгнат по публичните домове сега пасторите. Те са наредили двама-трима там и се цитират писанията, докато им дойде реда. Направо не мога да го повярвам. Не може да бъде така. Буство, когато се говори, си има предвид духовно буство. Как църквата също е наречена будница? Защо будства? Защото изневерява. Защото прави нещо незаконно. Защото не е така. Защото Бог казва така, а някой друг е казал нещо друго и тя си слуша други го. Но не слуша Бога. И това е духът на Изавел. Той казва, имам против, че слушаш и се подмамваш от този дух, който те кара да правиш други неща, да бустваш. И днеска повечето от форумите и другите неща правят точно това. Карат църквата да буства.
карат те да не си слушат служителите. Чувам дори от интелигентни хора, които мислех за интелигентни. Чувам, виждам, че някой път, даже до мен достига слухове, защото аз много не чета нещата, но достига до мен слухове, че те пишат и пишат против служители, против хора, как може, против служителите на църквата. Да? Това е грозно, това е смешно, това е трагично. Че сънуват сънища, виждат видения, ами то, каквото много си го мислиш, то ще го изсънуваш, няма начин. Мислите, че ние сме така прости, бързо фащаме, вече видях откровение. Аз знаеш колко такива с откровения съм ги видял. Един виждаше много дълго време откровение и сега идва се моля за него. Така вземат много да виждат определено неща, които никой не им ги показва, тогава вече не е добре. Ако от Святия Дух откровение, тогава то се изпълнява. Има свидетели за това. Има достатъчно набор от начини, по който Бог показва това съм аз, който казвам това. Но когато човек почва да се импровизира, почва да отива в опасна територия. И така тук се казва прилъгва моите слуги и ги дърпа в различна посока. И дадох и време да се покая. Дали ние не сме днес в това време на покаяние? И Бог казва, време, дадох на църквата да се покае. Ето. Но не иска да се покая от бусото си. Не иска. Дали пък не е това, което виждаме днеска? Ни казваме, айде покайте се, айде да се събереме, айде да служиме на Бога заедно. Не искам. Добре. Ето аз скоро ще ги тръщна на болно легло. Защо толкова хора вече са болни? Ще ги тръщна. Означава, няма мърдане. Ще ги тръщна на болно легло и ще туря в голяма скръб уния, които прелюбодействат с нея, ако се не покаят от нейните с тях дела. И чедата й ще убия с мор. Кой го казва това? Исус Христос. И всичките църкви ще познаят, всичките църкви, православни, 50-ни, религиозни, нерелигиозни, всичко, що се казва църква, ще познаят, че аз съм, който изпитвам вътрешностите и сърцата. Сега вече стигаме до това, че изпитът може да стане лош. Сега не искам да плаша никой, не ме разбирайте погрешно. Аз код го чета, да го чета и за мен и въобще то да не ти се чете, ама като го е писал Исус, как да не го четеш? Нали ви казах, че затова почнах и с апостолите малко, нали аз съм умен мъж, почнах с апостолите, подредих нещата и те казаха, ние не говорихме ласкателни думи, не огаждахме на хора, огаждахме на Бога, говорихме Неговото Слово. Тъй като стигна до тия моменти аз да кажа, аз не огаждам в момента на вас, огаждам на Бога, чета Неговото Слово. Вие слушайте, изпълнявайте, както и аз и така нататък. Така че искам да ги знаете тия неща, че Бог е там. Исус Христос е там и е верен на цялото си Слово, не само на хубавите моменти, които препрочитате от време на време, или на тия красиви стихчета, които ги пускате всеки ден по Фейсбук. Защото те са хубави стихчета, балончета. Обаче те не вършат Божията воля само те не са само те Божията воля. Исус тук казва, чакам църквата да се покае. И ако не се покае, ще ги тръщна на болно легло. Ще ги тръщна, ще дам мор на децата, ще убия чадата им с мор и всички църкви ще познаят, че изпитвам вътрешностите и сърцата и ще въздам на всеки го според делата му. На всеки според делата му. Така че всеки трябва да свири часовника си с Божия. В смисъл, всеки трябва да започне да търси Святия Дух. Аз мисля, че ако всеки започне да търси Святия Дух, ще се вземем, ще съберем. То кое да ни събере, освен името на Исус Христос? Святия Дух къде да ни води, освен при Исус Христос? И ние вземем да станем една църква силна, славна, без петно и без бръчка, това е което иска Христос. Елементарно е. И не е никак сложно, обаче
Будницата Изавел пък много работи. И те пък служители колкото искаш подир нея. Готови са за парички, за той, за уни да направят всичко. Готови са да се правят на циркажи и само да им върват похотливите дела и мръсните дела. Но това не са служители. Това е далечно служение. Апостола каза, ние не искахме да говорим ласкателни думи и не искахме да объркваме никого. Ние говорихме това, което е от Бога. И такова слово трябва на църквата в България. Как ще бъде поднесено, няма никакво значение. Дали харесвате това, няма никакво значение. Ако е Божие слово, аз съм за. Ако Бог го е казал, аз съм за. Ако Бог го иска, аз съм за. И предполагам всички вярващи в Христос. Амин. И поради тази причина, то почна второто по време, поради тази причина искам да се моля съвсем сериозно. Аз обещах за един мъж, който има проблем с левкемия. Няма да казвам името и откъде, защото не искам това да се знае. Един мъж, който е вярващ християнин, е болен от левкемия и ме помоли да се молим за него. Искам заедно да се помолим за болните от левкемия, за него специално и за всички, които са болни от тази болест. Специално тази вечер искам да направя това. Така че нека всички се съгласим в името на Господ Исус Христос, който изпитва сърцата ни, знае помислите ни, знае нашите вътрешности, знае за какво говориме. Така че двама-трима да се съгласиме в името на Господ Исус Христос, Той е между нас и каквото и да поискаме в Негово име, щом е по Неговата воля, Той ще ни го даде. Аз вярвам, че това е Неговата воля, никой да не бъде болен и да не умира и да не отива в ада. Това, което го четох последното, е за тия, които не искат да се покаят. А за тия, които се покаяват, идва здраве и просперитет и благословение. Така че аз имам свидетелство на този мъж, че той сърцето си му е чисто и иска да се покая пред Бога. В смисъл, той се покаян човек пред Бога, настигнал го е болест и се молим той да бъде изцелен. За всички тези, които не са се покаяли, усещат, че живота им минава много фалшиво и в някакви фалшиви сборове и, как да кажа, църкви. Покайте се и намерете добро място. Това е което мога ви съветвам. Намерете добра църква, намерете място, където наистина не се чувствате превъзходно, а където Бог ще изпитва сърцата ви. Ви се научите на Божието Слово, ще бъдете благословени от Бог, ще бъде издигната вашата вяра, защото като дойдат бурите, знаете какво е. Трябва да устоите. Така че, молим се Господи за този мъж и наистина се моля за целия му дом, защото когато страда един, страда целият дом. Молим се Господи за това семейство в името на Господ Исус Христос, да се моля да дойде Твоето свръхестествено, чудотворно изцеление в живота им. Нищо не е по-важно на този свят от живота. Исус дойде да даде живота си за нас, защото сме му приятели. И днес Исус, ако трябваше да прави същото, щеше да го направи отново, знаейки, че трябва да отиде на кръста, Той щеше да го направи като приятел, за да не отидеме ние. За да не видиме ние смърт, Той предаде себе си. Това е причината и днес да вярваме, че Той отиде на кръста, както казва Словото, за да ни освободи от робството на греха, смъртта и ада и да понесе на кръста нашите, както грехове, така болести, така и немощи. Затова в Неговото свято име тази вечер се моля да дойде изцеление на всички болни от левкемия. И тази вечер вярвам, цялото си сърце, цялата ми същност вярва в това, че болните от левкемия оздравяват в името на Господ Исус Христос. Няма нищо магично в тази молитва, няма нищо, което дори трябва да усещате. Всичко, което трябва е да повярвате в Исусовите думи. Да повярвате в Духа на Бога, който е Святия Дух и който изпитва сърцата ни и знае всичко. Покайте се пред Бог за греховете си
Покайте се за действие или бездействие. Покайте се за думи, казани или не. Покайте се за всичко, което Святия Дух ви подсети. Покайте се. Освободете се от греховете си. Те не ви трябват. Грехът ще ви сплита и ще ви прави вързани. Той ще обърква ума ви. Никога няма да стигнете до вяра, до изцеление, до Бог. Освободете се от греховете си посредством кръвта на Господ Исус Христос. Позволете му Той да ви измие и изчисти съвършенно вашия вътрешен човек. Нека да порасне в това, което е Христос, чрез Духа, който е даден нам. И чрез силата на Святия Дух бъдете изцелени, защото Бог носи в себе си изцеление за всички народи, за всеки един човек. И аз вярвам, че чрез кръвта на Исус Христос вие ще добиете нова кръв, която ще бъде чиста кръв, силна кръв. Тялото ви ще започне да произвежда кръв. Всяка клетка на тялото ви ще започне да живее. И кръвта, която имате от Господа. За да бъдете силни, за да бъдете здрави, за да носите плод в себе си. В името на Господ Исус Христос разрушавам действието на този дух на рак в името на Исус. Връзвам духа на левкемия, заповядам да напусне всеки един. В името на Господ Исус Христос, нека болните от рак да бъдат свободни в името на Господ Исус Христос. И тази вяра, която ни дава Святия Дух, е вяра, изпитана вяра. Вяра, която ще донесе плод. И вярваме да чуем свидетелства на изцеление, свидетелства на чудеса, че болните от рак вече не са болни в името на Господ Исус Христос. Да бъде свято името Му, да бъде издигнато името Му, прославено по цялата земя, защото Той е достоен за слава и цялата слава ние днес отдаваме на Него. Амин. Бог да ви благослови, скъпи брата и сестри. Да благослови всички, които са гледали това предаване. И аз съм насърчен от това да продължим да се молим и в бъдещи предавания за болни хора. А в другото предаване ще видим някой събеседник да имаме, хора, които са били изцелени или хора, които са получили някакво освобождение или пък са имали чудо в живота си, което да насърчи и вас. Така че очаквайте следващото ни предаване в следващия вторник с някои от моите гости. Бог да ви благослови, имайте прекрасна вечер и нека Господ Исус Христос да благославя църквата, тялото Христово. Обичаме ви в името на Господ Исус Христос. Чао от Габрово.